Спасява ви живота. Тате. Не ставай, че е топ, да ти си. Много съм ентусиазиран. Години млади хора, особено клас, напомня ли на мен. Дано да се фокусира в правилната посока. Здравейте! Ето какво се случи в неделя.
Мрак. Гришо е победил. Григор Димитров с поредна победа стигна до четвърт финал в Австралия. Да. Опасно време е тази нощ и утре властите са специално предупреждение. Хиляди гърци на протест заради името на Македония. Започват новините на нова. Добри се на опита. Рязко влошаване на времето до часове, пътната агенция с предупреждение да не пътуваме. Задават се обилни валежи от дъжд и от сняг и силни ветрове. Какво трябва да знаем за опасното време? Сега от Никол Станкулова. Никол, добър вечер. Здравейте на всички! Тежка обстановка ни очаква през следващите няколко часа. Причината – средиземноморски циклон, който през следващата нощ ще премине южно от нашата страна. Той ще донесе валежи и силен вятър. Вече започнаха превалявания в северозападните райони от страната от сняг, а в източните предимно от дъжд. През тази нощ превалявания ще обхванат цялата страна. Те ще продължат и утре, като на места ще са интензивни. Очакваме количествата да достигнат до 30 литра на квадратен метър. По-лошата новина е, че ще се усилва значително вятъра. Неговата скорост на места ще достигат от 90 км в час, ще бъде и студен, като ще понижава температурите. Това ще е причината валежите навсякъде да преминат от дъжд в сняг. Силният вятър с силните превалявания ще станат предпоставка за преспи и навявания, особено в планинските проходи. Така че ако можете да избегнете шофиране, е за предпочитане през следващите часове, ако не, бъдете изключително добре оборудвани. Като цяло обобщената обстановка е следната. Утре в цяла Северна и Източна България е в сила оранжев предупредителен код. В останалата част от страната кодът е жълт. Бъдете внимателни, ако можете, не пътувайте. От Агенция Пътна инфраструктура ни предупредиха за гъста мъгла в района на автомагистрала Тракия през последните няколко часа. Ако може да се нарече добра новина, е това, че с силване на вятъра мъглата ще се вдигне. За съжаление, с започването на интензивните превалявания, видимостта отново ще се намали. Като цяло бъдете внимателни през следващите 24 часа, валежите ще спрат утре. Важни съвети от Никол Станкулова, благодарим. Катастрофа спира затвори за часове едното плато на магистрала Марица. Камионът буквално е излетял от мост на пътя и е паднал в реката. Това се е случило около 6 сутринта. Тирът е пътувал в посока Хармали. На моста на река Марица поднесъл, скъсал мантинелите, минал другото платно и паднал. Шофьорът е оцелял и е настанен в болница. Предполага се, че причината за катастрофата е зареден пътен участък. Не е изключено и заспиване на водача. Масов протест в Солун заради спора за името на Македония. По данни на полицията, около 50 000 души са се събрали на демонстрацията под надслов Македония, значи Гърция. Ева Костова е там сега. Добър вечер, Ева. Солун днес беше гласът на Гърция. 50 000 души в продължение на 3 часа бяха блокирали цялата крайбрежна част на града. Това по информация на полицията. По информация на организаторите на протеста, обаче техния брой е бил в пъти повече. Изключително спокойни дни на протеста, в който започна малко преди 14 часа. Голяма част от протестиращите бяха дошли с децата си, бяха довели и домашни животни. Имаше опит за създаване на безредици от страна на група анархисти. Техните опити и техния контрапротест обаче буквално за броени минути беше спрян от полицията. Македония означава Гърция. Ние сме тук, за да покажем на нашето правителство какво мислим, а именно, че не желаем по никакъв начин Македония да фигурира в новото име на народа от Скопие, както гърците наричат македонците. Това бяха само част от скандиранията. Чуйте още. Знаете ли, че те са славяни? Дошли са на Балканите векове след гърците. Затова ми е много трудно да им разбера логиката. Как решиха, че са македонци? Македония е Гърция, това е. Македония е една и е гръцка. Проблемът не е просто името, проблемът е в историята. Те не познават историята. Македония е Гърция, просто е Гърция. Тези хора, народа на Скопие, откраднаха не само нашата, но и вашата българската история. Те си нямат нищо.
Щом нямат тяхна история, нека не крадат нашата. Това казаха гърците днес на правителството си и им поставиха ултиматум, че ако вземат решение обратно на това, което иска народа, ще искат референдум. Вече са започнали да събират подписи. Ева Костова, пряко от Солун, благодаря. Преговорите за името на Македония дълго време бяха задани на улица. Новото правителство на Зоран Заев обаче даде нов шанс да се постигне съгласие. На разговори преди дни с посредничеството на ООН са били обсъждани различни варианти, така че и Гърция, и Македония, в които попадат части от географската област, да бъдат доволни. Официално не се споменават, но се твърди, че трите основни компромисни решения са, виждате, Северна Македония, Горна Македония или Вардарска Македония. Докато не бъде намерен компромис, европейското бъдеще на Македония като част от Западните Балкани ще остане далечно. По какъв начин спорът за името засяга България? Потърсихме отговор от заместник външния ни министър Емилия Кралева, която е била посланник в Гърция, а като част от екипа на външното ни министерство участвала в формирането на позициите на България в съвета по външните работи. За нас, разбира се, по обясними причини не е безразлично и какво ще произлезе от преговорите. Има ли някой от ангажираните от този момент имена, които притесняват България? Не бих искал да се ангажирам наистина с конкретни имена. От наша страна единствено е изключително важно, каквото име да се договорят двете страни, от него да не произлязат нови бъдещи проблеми за сигурността в региона. БСП разпространи копия от доклада на ДАНС за информационната акцизна система на агенция Митници. Според документа, разпространен от опозицията, той е разсекретен и показва, че системата е била технически уязвима. Подробностите ми е Димитрова, ми е добър вечер.